Ето и гривните в бяло. Тази, пак ще кажа, може да се сложите нагрезена. Тази стеснява и разширява. Има обици, пръстен, колие. Часовника белия. И една гривна натурални камъни. Това са 7-те чакри. Когато си поръчате гривна от натурални камъни, първо си я измийте, за да си я пречистите. След това оставете я малко на слънчице или когато луната е пълнолуние, за да се зареди. След това вземете я в ръцете, притиснете я до гърдите си и си я наречете. И чак тогава си я сложете на ръката. Отдолу има една оранжева количка. Когато цъкнете на нея, може да си закупите продукта. Ще поставя, може би, гривната.